И здравейте, днес ще ви покажа как да си пуснете демоплей. Пишете плей демо в конзолата, излизате от играта, отваряте играта, поставяте и чакате. Пишете като коментар и в който сървър пожелаете. Ето вижте, това е плей демото. Плей демото може да видите как сте играли. Имам доказателство, че не играя аз. Ето вижте. Тук май нещо съм правил. Не знам защо. Вижте на това. Ето. Тръгнах. Виждате, че не играя аз. Ето виждате. Не играя аз. И това Neoplay, ако някой знае как да се качва в YouTube, да ми пише като коментар. Това беше от нас. Ние бехме Red Bull. Довиждане.